ти викаш няма какво да правиш, какво да правиш? Това са на една година табаска. О, къде е могилата само? Там горе могилата. Как му викам? Това е триангулачна точка? Да, това е могилата. Да. Пирамидата. Точно пирамидата. Ние след работа дойдем тук, седнем, пием една бира, помотаме се. Зимата е